Вие обикаляте по различни части на България, на света на Балканите. Културите на всички тези райони повлияват ли на новата музика, която създавате? Да, определено. Особено общуването с музиканти по света. Има много проекти, например интернационални, в които участвам или пък аз каня чужденци тук в България. Създавам различни оркестри, проекти и общуването, обмяната на знания, музикални знания и правенето на смесване на култури, музикални култури, на такива концертни програми, това обогатява. И неминуемо се отразява както в моята музика, така и в тяхната на моите партньори. И това е смисъл. Колкото по-смесена е музиката, съдържа различни нюанси, елементи, толкова тя е по-богата и интересна. По принцип, нали, някой има такива твърдения, чиста музика или чист поп, чист рап, чист джаз, чиста класика, няма такова понятие. Това е като хората. Някой може ли да каже какви качества носи в кръвта си? Всичко е смесено, както в природата, както съжителстват различните растения, животни, така и в изкуството. Колкото повече нюанси има, като букет е и по-интересно, по-ароматно е музиката. Можете да ми разкажете за вашето най-странно пътуване? Странно пътуване? Това е труден въпрос. Не. Колко пътувани? Защо да е труден? Труден. Може би и в сънищата, да. Когато някой път абсурдни сънища минават в главата ми и човек пътува. И след това понякога дори благодари, че се е събудил. Коя е любимата ти песен? Нямам любима песен. Всички хубави песни, те са много. Внимание! Започва учебният час за 3 и 4 клас. Повтарям, учебният час за 3 и 4 клас започва. Бях на път наистина да се откажа, като започнах в музикалното училище първата година, трябваше, аз бях приет там, свирейки на кавал с дясната ръка отгоре, защото кавалата няма значение както го хванеш, така и за свиваща. Една тръба се отвори. Може така да свириш, можеш така. И като започнах първата година, и учителите казаха, не може, ти трябва да свириш като всички други, правилно, лявата ръка отгоре, десната отдолу. И ми обърнаха ръцете и аз започнах от нула, абсолютно. Имаше момичета, две момичета в нашия клас, те свириха на кавал и аз уж бях по-добър от тях и заднъж станах най-слабия. И не можех да издам звук. И трябваше да започна от нула. И гледах как всички свирят и напредват в музиката. Аз съм начинаещ и трябваше да имам голямо търпение и благодарение на родителите ми, които постоянно, които си пишехме писма тогава, казваха, бе, изчакай още малко. Аз бях им писал, че няма да мога да издържа и искам да почна да уча в гимназия някъде. Но лека по лека, тръгвайки в училище, в учебната система, започнах
от песнички, елементарни неща, да просвирам и така. Благодарение на моите преподаватели, които бяха също много търпеливи и много систематични. И втората година вече започнах да свиря прилично и да започна да джембам, джем сешън, да свиря. Ние учихме в музикално училище, но бяхме в пансиони, в общежитие живеехме. И там в общежитията се свиреше в свободното време. И свирането се състоеше кой какво научил, нещо свободна музика, акомпаниране, той, който е на тамбурата, другия свири с гайда, кавал, гадулка и беше много интересно. И така, леко по леко, втората година започнах да напредвам, докато в един момент реших наистина сериозно да поема в музиката. Вашият наследник обича ли да се занимава с музика? Сина ми? Да. Еми той... съпругата ми е актриса, аз съм музикант. И той израсна в атмосферата на театъра, да, и на музиката. Много музикален, много артистичен, но той... започнахме уроци по пиано с него, но той какво правеше, идваше учителката и започваше някакво упражнение, изведнъж се умълчаваше установката и той прилагаше своите артистични умения, обръщаше музикалния час в артистичен и почваха някакви смехове и до момента, в който той един ден, може би на вашата възраст е бил, когато дойде при мен и каза: татко, аз нямам това търпение, което ти си имал, да изчакаш успеха, може би нещо друго трябва да направя, пък плюс това не мога да изляза от сянката, от твоята сянка и от сянката на майка ми, на изявени артист, на изявена актриса, изявен музикант, може би някаква друга посока. И той завърши какво? Той мина през първо италиански лицей, след това еврейско училище, минал там нече време, след това американски колеж и завърши в Стерлинг в Шотландия международни отношения и втора специалност кинопродуцентство. И сега в момента асистент в асистент-оператор в фермата, не знам дали го гледате там, да, той снима и се яви скоро на изпит за менеджмент на въздушни управление, някакви за самолети и някакви такова. Следва да се друг изпит във външно министерство за някаква дипломатическа посока. От всичките ми концерти, кои ще помните вечно? Може би първия си концерт на село, след като бях научил няколко неща фолклорни от доброжанския фолклор заедно с Добрин, който моя съсед, той беше останал двамата от шест деца и свирихме на сцената на читалище Христо Ботев на село 3-4 местни традиционни хора. Беше много вълнуващо и тогава за първи път чух зала да ми ръкопляска, което явно ме плени и вече не мога без зали, без аплаузи. Явно, че това да се раздаваш и обратно да получаваш благодарност от аплауз е някаква магия.
В вечерите всичкото вдъхновение на музиката, която се издавате. Мога ли да допълня? Защото да. Извинявай, че те прекъсвам. Много хубава въпрос, Кося. Точно това си мислех, като застанеш на сцената и ти ставаш друг човек. Да. Какво чувстваш на сцената, докато свириш? Айде така да го перефразирам. Много хубава въпрос. Може би. Когато съм на сцената, аз изчезвам. Превръщам се в някакво чувство, в може би он е дух и музика, която те физически те заличава и потегляш, започваш да летиш и да създаваш музика. Посоката на състояние полет, може така да го определя, на крилете на музиката и на вдъхновението. И кое всъщност ме вдъхновява? Природата, книгите, четене на книги, докосването до всички изкуства, например, до театър, литература, живопис, архитектура, балет. Всички изкуства са от едно семейство и те се захранват едно друго. И няма нищо по-вдъхновяващо от това да се радваш на таланта на другия. Всеки в себе си съдържа талант. Например, погрешно е, ако ти завиждаш на другия за неговия талант. Напротив, трябва да му се радваш, за да се вдъхновяваш и да получаваш дори от нечий друг талант някакви качества. Какво щях да ви кажа, което е много важно? Да, за таланта на всеки. Това не е спорт. Например, спорта и изкуството са две различни неща. Аз съм също бивш спортист. Аз съм тренирал лека атлетика и волейбол. Още като ученик в музикалното училище бях в градския отбор по волейбол. Но спорта е едно, а музиката е съвсем друго. В спорта има някакви показатели, които трябва да достигнеш, за да си първи. Докато в изкуството няма първи, няма втори. Има талант, който е като едно дърво, например. Колкото повече го развиваш, то се разлиства и цъфти и става огромно. И когато една гора, ако погледнете, как едно до друго дърветата растат взаимно, издигат се нагоре и не си пречат едно на друго, заедно растат. Така е и в изкуството. Талантите трябва да са един до друг, да се радват един на друг и да растат и да се издигат. Кой е любимият вид спорт? Или имате ли такъв? Любимият? Цитат. Нямам, аз не обичам цитати да използвам. Понякога по-добре човек да измисли нещо, което да стане цитат за някой друг. Но имаше едно поколение преди нас, може би на нашите родители, те обичаха да цитират. Може би това беше стил. И имаше много лозунги тогава, особено в комунизма. Навсякъде имаше лозунги. Ето сега, например, вие тук нямате. Ако беше във времето, в което ние бяхме на вашите години, тук щеше да бъде пълно с лозунги. Слагай маската, сваляй маската, да чисти ръцете, но в огромни букви, с огромни, дори по улиците ще да има, да. Цитати.
не трябва да робува човек на цитати. Когато се чете една книга, човек може да се извлича от там поуки, наистина има попадения, които стават цитати. Но няма нужда да ги вкараме в главата или да ги показваме като лозунги цитатите. Когато сте тъжен, слушате ли музика? Задължително. Така е лекува. Даже си посвирвам, вземам си инструмента и свиря и ми веднага настроението ми идва. Какво друго? Най-хубаво също и човек да се разходи в природата. И тъгата отминава също и срещите с приятели, разговорите. Но за хората на изкуството много е полезна творческата самота, да остане човек сам със себе си. Мислите идват в главата му и в един момент дори може да чуе божествения глас, който е характерен за всеки индивид. Всеки чува гласа на своя Бог, а Бог е един. Но пътищата са различни до него. А бихте ли дошли за някакъв празник или ваш празник на училище да дойдете да свирите на... Да, съм свирил. Бил съм празници това. Нормално. Както нам сте свирил с камерния оркестър на Забранения град в Пловдив, а ходил ли сте там в Китай? Много ми се искаше да отида в Китай, но там процедурата, визовата процедура да ти изкарат виза, да получиш паспорт е някаква много усложнена и много тежка. Аз ходих до посолството, според изискванията ме накараха да там снимка да си направя. Ходих в професионално студио, направиха ми снимка за виза китайска. Отидох в китайско посолство, подадох документи и изведнъж казаха, че фона, който е зад мен, не е в нужните изисквания и ме помолиха да си направя втора снимка. Направих си и втора снимка пак в професионално студио, където знаят как да се прави снимка за китайска виза и за американска и за всякаква. Пак отидох, подадох документи и ми казах отново, че фона не е. И аз казах, може ли да ми върнете документите? Отказвам се в следващите 10 години. Нямам интерес да посетя Китай. И така. Само свирих с този китайски оркестър на амфитеатъра в Пловдив и не можах да отида в Забранения град. Значи Забранения град е забранен. Някаква аура може би около да, тебе. Сигурно, да, този забранен град е бил забранен за мен. И аз си останах тук, за да свиря в Търново, да, който не е забранен град. Какво е часа на твърдите музика? Ето... Да, особено ако аз съм, например, почитател, аз ловя идея, аз съм ловец, не сядам, например, да пиша всеки ден музика, освен ако нямам поръчка за театър или кино да пиша. Иначе предпочитам както си вървя или както нормално си живее, изведнъж да ми пристигне от някъде някаква музикална идея, която обикновено е уникална. И аз гледам да я запомня. Записваме на телефона и наникваме така само да я хвърна. И вече след това я аранжирам и я правя в определена посока, в зависимост какво ми се ще да излезе от нея. Но уникално, докосваш се до нещо за първи път, което е... Някой път се смея на глас от удоволствие.
Къде беше първото ви интервю? Първото ми интервю? И това е било някъде след... Да, в Радио Пловдив. Да. Радио Пловдив, когато се появихме като джазовата група Джаз Линия, когато бяхме студенти на началото на 80-те. Тъй като сме на музикално училище телевизия, какъв ученик бяхте ви? Бях на вид прилежен ученик, да, с тенденция отличник, но обичах да разбивам ограниченията и винаги учителите с симпатия казваха: Теодоси, не нарушавай дисциплината. Когато се нарушаваше дисциплината, беше най-весело и най-хубаво. Даваш лоши идеи. Не, това е артистичната част. Може би, защото съм бил артистична натура и затова съм търсил някакви различни форми на поведение извън ограниченията. От кои три неща във вашия живот не бихте искали да се откажете? От дишане на въздух, пиене на вода и от храна. Пейте ли под душа? Да, особено под душа ми идват страхотни идеи, например сутрин. Някаква работа трябва да свърша и нямам идея как да се подредя деня и под душа всичко се нарежда. Може би, защото съм зодия риба. И явно водата ми дава идеи, да. Бях срещнал един музикант, само секунда, ще върна на душа. Когато беше директор в Радиото. И той каза: кабинета на Теодоси е постоянно отворен. Там не се затваря. Всеки може да влезе. Да, така е. Да. Просто ми беше странно, защото има много такива кабинети, които са затворени. Трябва да чуят повече. Трябва да чуваме. Да. Коя е личността, която се възхищавате най-много? Те са много. Това е в категорията, коя песен ми харесва, коя е личността. Това е много. Човек трябва да е широко разположен към своите интереси и да събира впечатления от различни посоки. Не трябва да се концентрира човек само в една личност и да издига в култ. Колкото повече личности ви правят впечатление, толкова по-богати стават. Имаш ли впечатление от музикалното образование в училищата? Аз имам впечатление от моето време, което съм... Не, сега. Сега не знам, чувам, че се оплакват главно мои колеги, че няма голям интерес от страна на учениците, както е било преди, като че ли не вярват в изкуството, а искат други професии да започнат. А изкуството е трудоемка професия. Трябва голямо търпение в началото. Трябва да... Ето както моя син ми заяви, че няма търпение да получи признание и резултати. Те идват малко по-късно. Например, няма професия както музиката.
която да изисква такава подготовка. Ние започваме, аз съм започнал 9 годишен в музика. След това в музикално училище 5 години съм учил. Академия, нали, висше образование по музика още 4 години. И като помислите колко много години подготовка, например, при актьорите е някакси по-лесно. Те учат гимназии, какво не, отиват и влизат в Висшата академия театрална и учат 4 години и след това са актьори. Ние трябва да учим 5, 4, 9 и детска музикална школа още 3 години, ние близо учим към 12 години музика. И всеки ден трябва да се поддържа тази форма, да. Защото... И след това, да, след като започнем след това да свирим и да се прехранваме с музиката, ние трябва да сме в час и постоянно да поддържаме форма и да учим нов материал, докато си заменим от този свят. Да. Ако имахте право на едно желание, какво щеше да е това? Да се снимам с вас след това. Мислите ли, че образователната система не обръща достатъчно внимание на изкуството и смачква един вид артистите и техните мечти, желания, цели? Мисля, че не е обърнато достатъчно внимание в общо образователната система към изкуството. Малко се изучава, с изключение на специализираните училища, където се учи изкуството. Но хубаво би било и в общо образователната система по-дълго да се учи някакво изкуство, дори то повърхностно, но да се отглежда, да се отглежда интерес към изкуството в другите професии също, защото когато отиш на концерт, там има хора в публиката, които не са музиканти, а са с други професии. Колкото по се запознати хората с изкуството, толкова някакси удоволствието и от страна на изпълнителя, на човека на изкуството и от публиката става по-голямо. Коя професия си вашата ви интересува и защо? И бихте ли, ако имате шанс да ми сега изглежда вашата професия, с каква щяхте? Аз преди да стана музикант имах даже в първите години, когато свирих там на акордеон, имах проблеми с зъбите и носих брекети и ходих по заболекари. Майка ми ме водеше в Русе на заболекари. И много ми харесваше кабинета на заболекари. Топличко с някакви уреди, нещо такова. Сега ти телевизор има. Да, да. И аз, ако някой беше ме питал тогава какъв искам да стана, стоматолог, 100%. Но в последствие ето вече съм музикант. Но, например, Коцето Калки, познавате ли този изпълнител? Или не? Да. Да, той е стоматолог, но той пък е певец. Той обича музика. Той дори повече време отделя за музиката, отколкото за стоматологията. Труден ли беше процесът за началото на свирането на гитара? Много трудно, наистина. Особено когато трябваш да започна отново в музикалното училище. Нещо като не мога да направя, а трябва да подготвя урока си, да отида подготвен на урок, беше много... Плакал съм някакъв път от това, че не мога да направя някакъв пасаж, някаква комбинация. Но трябва воля. Воля и систематичност в нашата професия, музиката.
воля, търпение и систематичност. Трябва да знаеш, че всеки ден едно умение, ако си постигнал, това трябва да ти остане за цял живот и на другия ден ново умение да натрупаш и то трябва да ти остане за цял живот и така се изграждат уменията. Аз към края на интервюто, защото знам, че си заед. Какво може да направи един учител по музика, за да предизвика интерес или да върне интереса на учениците към музиката, към предмета музика, към музикалното изкуство? Защото в момента образованието е така направено или така са изискванията към децата е повече, може би от страна на родителите, че музиката взема, може би, едно от последните места в изучаваните предмети. Какво може да направи един учител? Примерно, да ми дадеш съвет. Оркестър. От своите ученици и някакъв състав, с който да се пътува, да се свири, дори и да се печели. Благодаря. Това е. За да не го задържаме, защото знам, че наистина е много зает човек. Аз се чудя как издържаш нещо. Не знам. Само едно последно. Би ли посвирил, ако има желание? Да. Една. Да. Ето. Не си да посвирил. То е задължително. Не да можеш. То това, ако ми спусвирил. Ако иска да... Стига да го стримвате в момента или да го поснете след това. Това е условието, да се споделим. Thank you.
Това да има тук този второто парче. Може да ги слушате. Да. Днеска подарил. Тя ми е подарил три диска, така че ще има и възможност. Благодаря ти много за интервюто. И както виждаш, нашите журналисти имат баджове и ние сме направили един специален за тебе. С твоето име. Значи малко да си влизам тук. Винаги си добре дошъл. Даже може да направим почетен член. То сега, нали? А там температура трябва винаги да ми измериш. Да, но това си мерят ли ви температура всеки път? Да, това да влече. И нещо друго. Сме приготвили един благодарствен адрес. Ей, благодаря. От нас. Вие бяхте с музикално училище на телевизия Мутиви и Даскалът по музика и вие гледахте епизод от предаването интервю с като наш гост беше не кой да е, а Теодоси Спасов. Благодарим ви. Ако това, което правим ви харесва, споделете го, харесайте го и го разпространете с вашите приятели. Довиждане!